приятели, аз съм Геймърът и както сте видяли от нещо заглавие, ще играем на ето тази игра. Да, това е буквално паркур с колелета. Надявам се да не стане нещо изведнъж видеото да спре. Ако спре хора, съжалявам, просто ще направя втора част. Така че, абонирайте се за канала, дайте по един лайк. Пишете в коментарите още какви игри да играем и да, и сега оставам напред с клипа. Така както съм забелязал сега тук има някакви рампи, ще скоча айди на най-дългата. О, Костар, чакай чекпоинта. И опа. Хора, просто абонирайте се канала, защото на 50 последователи ще пусне лайв с моят най-добър приятел. Той прото геймъра с него ще пусне лайв. Той почти на всичките ми видеа и да, лайк се е абонирал. Истински фен. Така че той ми е най-добрият приятел в света. Така че абонирайте се за него, пишете в YouTube на английски. Как се казваше? Прото геймър. И да, той е. Абонирайте се за него. Той има около 34-36 последователя. Така че след това видео отивайте и харесвате му всичките видеа. Абонирайте се и изгледайте моите, харесвайте ги всичките. И да, така, както ви казах, при все последователя ще пусне лайв двамата с Прото Геймър и аз. И тогава там ще пусне лайв, където ще играем на кар паркинг и ще играем с вас. Само пишете от чата кода да влизаме през вас или ви през нас и да, ще си играем всички. Ама да знаете, по-добре, ако искате се изтеглете от Google Play или от Happy Mod, защото ние с Прото Геймър играем от Happy Mod, за да имаме много пари, много диаманти, много всички коли. Да, знам, читваме, но какво да се прави? Искаме и богати. Искаме и богати да сме има такова. Така. Тъй като от 5 часа не мога да го мина. Трябва да съм бавен, тук съжалявам хора. Не! Как ме биха настрани? Кажи ми. Как? Ти базикаш ли се сме? Хора, моля ви, стискайте палци. Стискайте палци. Защото, какво да стискате палци? Извинявайте. Просто моля ви, абонирайте се, защото искам да стигнем вече 50 последователя да пусне лайв. Дори може да се покажа лицето. На първите ми на двете клипчета съм се показал лицето, ама тогава бях на... Тогава бях на 7, сега съм на... Как се казваше? На 9. Така че абонирайте се за канала. И на 50 последователя дори може на лайфа да си покажа лицето. Така че абонирайте се, дайте пусти всичките ми лайкови. Ако стигнем дори 1000 последователя, ще има giveaway. И познайте ли какво ще е giveaway? Пишете в коментарите и искам да познаете на какво ще е giveaway. Така че абонирайте се за канала. Ако няма да е 1000, ако стигнем 1 милион последователя, ще има giveaway. Да, знам. Не съм и дори който спечели giveaway, дори ще се абонирал за него. Знам, приятели, знам. Не съм много известен такъв ютубър с 1 милион последователя, но ще се абонирам за вас. Кой знае, може някой да искам. Кой знае. Така че абонирайте се за канала, моля ви. Искам вече да пусна лайв. И който не знае, има TikTok, последвайте ме. Казвам се Дявол 47. И да, с някакво лого на
и черна снимка с някакво лого. Хора, видяхте ли на кого съм беше? Не! Аз не съм добър в карането. Забравих да ви кажа, играем на Roblox на тази игра, ама вече ли късно. Хора, според вас, Roblox има ли логика? Според мен няма логика. Майнкрафт е нелогична игра, ама буквално нелогична игра. Хора, просто не знам, пишете в коментарите на какво да играем. Само не на Майнкрафт, защото просто как да ви го кажа, ама просто само не на Майнкрафт. Чухте ли? Хора, моля ви, абонирайте се. Много малко последователя имам. Имам само 10 последователя. Само 10. Моля ви, хора, абонирайте се за канала, защото ще ви очакват много яки клипчета. Ще извинявате, малко съм болен. Така. И опа. Не! Хора, трябва да съм бавен. Знам, трябва да съм бавен. Защо трябва да съм бавен? Защо трябва да съм бавен? Писа ми. Писа ми. Защо? Хора, пишете в коментарите за кой сте повече. За протогеймър или за геймъра. Пишете в коментарите. Аз съм за протогеймър, защото все пак ми играе добрия приятел. Ама и той да спечеля, аз няма да се разсърда. Надявам се и той да не се разсърди, ако аз печеля. Но да, така че стискайте палци. Дори може след малко, ако не го били на Twitch цялото ниво, той ми каза, че след малко ще се обади и може да играем.